Vidim ti se približavaš, čoveko. Da ne mi da predlagaš pregledat kako to prijema, ne? Uj, uročite mi započeo da rabotijat. Papajros? Аз, великият папайрос, ви приветствам с отворени ръце. О, не! Ами, така и очаквах. Но все още вярвам в теб, човеко. Но можеш и да направиш нещо по-добро. Дори да не вярваш това. Обещавам ти, човеко. Братко? Не! Не! Съжалявам, братко. Съжалявам, че не бях до теб. Ах, това малко хлопе. Ами, ето че пак се срещаме, хлопе. Ами, ето защо никога не правя обещания. Thank you.